познавам, не знаеш. Дорианче, попей ми малко плейс видео, Никола Милев. Добре, ти ли трябваше да го прочетеш? Да, моя скифеме. Не, аз кефам. Малко ли се изложихме, бе? Моля ти се, пуща, Дима. Как да пея сега, бе? Дори, пей. Няма да пея. Пей. Виж, може да гледаш, не я виж. Махни мапката. И не я виж. И мен ме махни. Може да играем малко ключек, искате? Не. Защо? Не. Добре. Така, аз искам да кажа чао. Майден Буткен. Чао. Не знам какво казах. Майден Буткен. Моите бутки. Айде, Матовио. Пари го. Бутки. Айде, бе. Няма! Айде. Няма! Време да Не. Стоп рекординг. Стоп. Не искаш да се махаме, нали? Не. О, отивам си на тигъра!